В това видео ще говорим за MongoDB. MongoDB е нерелационна база от данни с общо приложение, подходяща както за малки, така и за големи проекти от различно естество. Данните в нея се пазят в така наречените документи, които са в BSON формат. BSON, съкратено от Binary JSON, е екстеншън на JSON, който поддържа допълнителни дейта типове, като дати, някои числови типове, Object ID и така нататък. Самите документи се пазят в колекции. Колекциите са аналогични на таблиците в релационните бази от данни. Колекциите се пазят в Databases и дейтабейсите се пазят в клъстъри. MongoDB има Flexible Data модел. Какво означава това? Това означава, че по подразбиране в Mongo няма изискване данните в една колекция да следват определена схема, което прави базата подходяща за съхранение на данни с разнородна структура и като цяло за проекти с често променящ се дейта модел. Иначе казано, можем да имаме документи с различни полета в рамките на една колекция. Разбира се, при необходимост можем да добавим ограничения върху структурата на документите на ниво колекция.